Сега дупито. Отде не музак да го запаля, ма. Сега си го запаля. Чакайте така да си дигам фанелката и косата. Случайно де да ми запали дупито. Трети опит за запалено на дупито ми. Хора! Гори ми дупито! Хора! Помощ! Хора! Гори ми дупито! Хора! Гори ми дупито! Помощ! Ни! Табова ми бу! Мале! Хора! Не знам какво си направям. Помощ! Помощ! Гори ми дупито! Май сега си видиш, когато кача на Фейсбук дупито ми как гори, чакалака, хан ми минджако пус, ми бутабова, да. Ау! Чакай ти сега си изпрата крипчима.